Какво става, хора? Аз съм Яската, а това е епизода на Размисли и страсти в студио 25, епизод номер 3. Okay. Поредица номер 3. Така. Пак си нямам на представа какво ще правим. Отворил съм тук някакъв плъгин. Имам точно 15 минути да сколасам някакъв бит, между другото, и сега ще им кога ще направя. Някакво са бая да обяснявам, по-добре да почваме човек, защото човек трябва да спра да говоря така. Ужас, ужас. Записваме. Само да си видя тук тези работи, значи. Штрак. Ей така трябва да. И тук му задаваме вече някакъв бас. Ей, той рейс. На всеки епизод му използвам работите. Не знам. Shoutout за Race on the Beat. Много добър битмейкър. Пак го казвам. Я вер. A few moments later. Готов! Баса е готов! Много зле, много гадни звуци между другото. Я да видим тук какво се случва. Аз дигам винаги високите на този бас, защото повече ма кефи сякаш. Ами да го аранжираме набързо и айде. Не забравяйте да се сабскрайбнете за канала, трябва да станем 1000 и пускам giveaway от 5 бита, които са в различни стилове. И 5 бита късметлията ще спечели от томбола. Скоро ще разберете кои ще са битвите, аз ще ги пусна в Instagram, така че ме последвайте в Instagram, като.язов с две вата и долна.
оставам линк долу в описанието. И този бит също ще го кача веднага след като кача този клип. Така че ще остави линк за бита пак в описанието. Нека да го чуем. И така. Най-скандалният трап за тази седмица, мисля, че е това. Много е добро. Скандален е, скандален е. Много ви благодаря, че изгледахте този клип и че бяхте с мен. Надявам се да съм ви бил от полза. И така, ще се видим в някой друг епизод по-нататък. Чао!